Какво би те накарало да останеш и в преговорите с ръководството и ти самия, как чувстваш нещата? Би ме накарало, ако така клуба Беро има нужда и иска да остана да помогна, не толкова вече с игра, да чисто психически в съблекаването, след нея така добрия полусезон за Беро. Ако това има нужда Беро, бих останал да помогна, но не на всяка цена, разбира се. Това ще бъде водещото, не толкова вече дали ще играе или няма да играе.